Здравейте от канала Мил Христов в YouTube. Ами, пак изненадан от това тук моя приятел или така е наречен сценарист. Ами, какво е решил да прави? Решил какво? Решил да отива да оправя пътищата, бе. Чул, че 65 милиона евро ще дадат до 80. И той си приготвил този валяк тук и ще ходи и той да помага. Обаче аз му казвам, ей, ти си излъгал. Не е така. Не е така. И той беше много разочарован, защото се излъгва. Ами това са 65 до 80 милиона евро за избори. Тия се не наядаха. Уж комисии, уж еди, какво си, там трябва да плащаме, там да плащаме. Стига, бе, стига. Това вече просто, какво да ви кажа, това народ овца ли е, коза ли е, какво ли е, не ги ли вижда какво правят и какво харчат като за последно. Това не е нормално. Не е нормално. Вместо да сложат министър на дупките или на министър на скапаните пътища, те ще хвърлят едни такива грешни пари за избори. Това е което го вълнува в момента. Много ви благодаря за нови срещи.